Един албум за приятелството между две момичета. С ръчно изписано, дантела, катинар, заключващ тяхното приятелство, ръчно изработени хартиени рози. Послание, измислено от поръчителката, написано ръчно от мене. Джоб. С снимки. Разположени по различен начин. Всяка една страница има джоб, на който са разположени по различен начин различни снимки. Тук има едно голямо джобче. Тук има снимка. Отзад също може да се залепи снимката. Тук има снимка. И тук има так с две малки снимки. Тук е семпл, изчистен само с една единствена снимка. В този джоб има една по-голяма сгъвка с малко повече снимки. Може и отзад да се залепят снимки. Тук с леко червено, за да подчертае роклята. Тук отново джоб. С още снимки. Ето тук много джобчета. Много обичам да правя джобчета, за това рамка. Отзад също може снимка, но аз разполагах само с тези и малко се вдъхнових. Ето тук има. Не съм използвала дизайнерска хартия, а самата снимка. Тук отзад също може да се сложи малка снимка. И тук е директно залепена. Тук пак е малко каскада, мисля, че се казваше. Тук отново има джоб с тяхни снимки. Това са последните страници. Това е джоб. Това е реално страницата с двете снимки. Тук двете. Отзад също могат да се сложат снимки от тяхното приятелство. И тук отново има так, който е празен, тъй като албума е за подарък на едната момиче за рождения ден. Тук може да се сложат още две снимки от предстоящия празник.